Пътят минава през това, че трябва да се работи всеотдайно и второ с възможностите за кандидатстване по европрограмите. Мисля, че това е начина, една добра инфраструктура с европейски проекти, усърдна работа, неуморен труд и това е пътят за успех на една малка община. Настоящия мандат, който вече изтича, бих могъл да кажа, че е един доста успешен мандат за община Лозница. Като цяло се реализираха повечето инфраструктурни проекти по оперативните програми околна среда, развитие на селските райони, регионално развитие. Направиха се доста инвестиции в пътна инфраструктура, канализация, водопроводи, пречиствателна станция, училища, читалища, спортни съоръжения в селата. Бихме могли да кажем, че е един доста добър мандат от гледна точка на инвестиции с европрограмите. Едно от водещите постижения бих могъл да кажа, че е реализирането на проекта за водния цикъл на град Лозница, който приключи преди година и половина. Това за една малка община като Лозница е постижение, защото все още съседните нам големи общини като Разград, Търговище и Шумен все още не са приключили водните си цикли. Това е един от най-мащабните и след него бих могъл да кажа на второ място е ремонта и рехабилитация на четвъртокласната пътна мрежа с реализирането на два проекта от програмата за развитие на селските райони. Ние успяхме да ремонтираме на 70% от четвъртокласната общинска мрежа на община Лозница, което е така доста голямо постижение за нас, което се одобрява от населението най-вече. Бих могъл да кажа, че през последната година се реализираха една по-голяма част от тези проекти, но те бяха подготвени и по-рано, преди 3-4 години внесени, но докато се одобрят, докато минат тръжните процедури, докато се реализира проекта, докато се приеме обекта, минава време. Но през изминалата година една голяма част от проектите по програмата за развитие на селски райони се реализира именно тогава. Пак бих посочил водния цикъл на град Лозница, инфраструктурните проекти за четвъртокласната пътна мрежа. Също така един голям и мащабен проект е изграждане на спортни площадки в населените места. От 15 населени места в 10 вече има модерни спортни съоръжения от европейски тип, каквито бихте могли да видите в един голям град, примерно като Пловдив, Варна, Бургас. Ние успяхме да поднесем на нашите съграждани, жители на общината, в частност в селата на община Лозница, именно такива модерни съоръжения. И мислим, че това е начинът, по който би следвало да се развиват такива малки населени места, от гледна точка на това да се предоставят такива услуги на населението в селата, които могат да се предоставят в един голям град. Мисля, че това е един от начините, по който може да задържим младите хора в малките населени места. Това е едно голямо предизвикателство за нас, успоредно с развитие на интензивно земеделие. Това е като цяло симбиозата между тези инвестиции и частните предприемачества, които се реализират в насока земеделие. Основно проблеми, бих могъл да кажа, че имаме такива проблеми, които ги има всяка една малка община в България. Това са младежката безработица, има безработни на възраст от 40 до 60 и така нататък, но разбира се, това е един голям проблем. Това е един голям проблем, който пак казвам, че той засяга една голяма част от по-малките общини в България.
Но въпреки това ние мислиме, че доброто използване на ресурса, който е във всяка една община, и то от гледна точка на това да се развие частното предприемачество, да се създаде един добър климат за предприемачите, без значение в кой бранш ще бъдат. Пак казвам, това е в зависимост от природните дадености на всяка една община. Мисля, че една такава симбиоза между държава, община и частните предприемачи е разковника на успеха. През последните години в община Лозница се развива успешно малинарството, доста успешно, като предимно предприемачите са в една по-голяма част млади хора на средна възраст около 34-5 години, които извършиха своите инвестиции в насока малини и ягоди. Но въпреки това, от страна на общината ние успяхме да видим, че сякаш остават извън полезрението на държавата, на министерството и така нататък от гледна точка на подпомагане. Ние активно се включихме и помогнахме на малинопроизводителите, като ги напътихме към това да се създадат една асоциация на малинопроизводителите, която е факт, беше учредена преди 2 години в Лозница, седалището е в Лозница на Българската асоциация на малинопроизводителите. Те избраха свой представител на асоциацията, свой председател, който от своя страна активно предприе мерки за подпомагане на този сектор, благодарение на което малините и ягодите се включиха в субсидиите за подпомагане на декар с допълнителна субсидия за произведена продукция, което възлиза за около 150 лева на декар. В други мерки се включиха активно и така с тази си дейност те успяха да привлекат допълнително ресурс, приходи към своите стопанства и като цяло вече те действат на национална база. От друга гледна точка това им помогна по-активно да се опознаят всички малинопроизводители от България, да си помагат с съвети и така нататък и да разработват даже проекти за субсидиране от програмата за развитие на селските райони, а в момента са и в етап на изграждане на организации на производителите, което също така е акцент в този програмен период 2014-2020. Така че те вече развиват един добър бизнес. Когато техният бизнес е печеливш, те се разрастват, а това води от своя страна до по-висока трудова заетост. И по този начин ние мислим, че успяхме да им помогнем те да се организират, да работят заедно, да се развиват и да наемат повече работници, което пък решава проблема с трудовата заетост. От тук нататък целта на общината е да им помагаме в друга насока относно нова сортова база, която е актуална в момента в по-развитите европейски държави от Западна Европа, които са по-качествени като плодове, сортовете по-високодобивни, което от своя страна в диалог с тях мислиме, че ще доведе до едно по-високо заплащане на работниците. Когато качеството и добива е по-висок, то приходите в стопанството ще бъдат по-високи. От своя страна и производителите биха могли да заплатят една по-хубава цена, която, пак казвам, така по наши разчети, мислим, че до 3-4 години няма да има нужда нашите младежи да ходят да берат ягоди и малини в Англия или в Германия или в Испания. Да, наистина фестивала се утвърждава вече като традиционен.
Тази година е втора година и той вече е така по-голям, по-мащабен и по-съсредоточен като цяло в сектора малини, ягоди, ягодоплодни. Наистина той успява да мотивира младите хора, защото те успяват да видят, особено тази година, всички страни от едно такова производство, като се започне от поливни системи, фирми, които предлагат разсади, фирми, които предлагат препарати, фирми, които предлагат техника, машини и фирми, които предлагат технологии за замразяване и така нататък. Наистина тази година успяхме така, дори не толкова добре, но да кажем една голяма стъпка напред, като предложихме всички страни в този сектор да са тук, да се срещнат и по този начин наистина мисля, че младите хора се мотивират, защото имаме вече формула, не е казано, че задължително един млад човек, който иска да се занимава с отглеждане на ягоди и мълни, задължително трябва да има пари. Този проблем сме го решили в асоциацията. Помагаме си. Има системи, които сме ги изградили на разсрочено изплащане и така нататък, на поливни системи, на торове и препарати. Така че най-важното е човек да има желание да се занимава с тази работа. Сега в момента, както знаете, изтича тази година старият, така да се каже, документално-програмен период с приключване на всички обекти. И от тук нататък, от до година ще стартира и приема на нови проекти за новия програмен период. В момента община Лозенца се готви с фаза технически проекти за тези проектни предложения, като тя включва преасфалтиране на улици в населените места, подмяна на водопроводите, което също е много важно. В сектор води за следващите 4 години общината има така сериозни амбиции, не само за подмяна на водопроводите, но и така има доста голям интерес и желание от страна на населението да се подновят селските чешми. Почти половината от тях в момента не функционират. Трябва да се ремонтират тези селски чешми, които са една стара традиция във всяко село, дето се казва, и в някои села даже са символ на селото. По какъв начин? Именно, пак казвам, с развитие на този сектор, който в момента има перспектива, това е земеделието. Природният ресурс, който го има община Лозница, са висококачествените почви, които се обработват от арендатори, зърнопроизводители и трайни насаждения в областта на малините и ягодите. Именно и времето показва, че тук други инвестиции трудно биха могли да дойдат, промишленост и така нататък, но и така се очертава интерес от страна на преработвателна промишленост за тези видове продукции земеделски, които са. Един пример просто ще ви кажа, това са примерно изграждане на зърнобази, примерно, които са комбинирани с мелница, хлебопекарна. Инвестиции от такъв тип, примерно през последните години се изградиха и едно-две предприятия за производство на добавки, торове за земеделието. Именно такъв тип инвестиции очакваме през следващите години да има, защото логично е да има такива инвестиции, защото това се развива в нашия район, земеделието. Като цяло, на първи план за мен винаги е седял въпроса какво ние има още да свършиме в полза на жителите на нашата община. Има още какво да се свърши и това ме мотивира да поискаме доверието за още един мандат на нашите съграждани, жители на общината.
По принцип ние не работиме само за избори. След като минат изборите, работата започва, постоянно се виждаме с хората по селата, организираме събрания, виждаме какви са проблемите, така ние сме близо до тях. Има малки проблеми, които се решават, има и мащабни, големи проблеми, които трябва да се анализират и приоритизират, за да дойдат в фаза един подготвен проект за финансиране. Така че мислиме, че има доста неща, които има да се свършат. Пак казвам, това, което се прави като инвестиция в инфраструктурата, си е инвестиция в инфраструктурата. Но по-важното е общината какво ще помогне, с какво ще бъде полезна за развитие на предприемачеството. Защото то от своя страна води до решаването и на други проблеми, като социални, безработица и така нататък. Има още какво да се прави в този сектор, защото за сега с производството на малини и ягоди сме решили проблема, но частично. Защото тези хора за сега са наети през пролетно-летния, есенния сезон. А какво правиме през зимата? Именно това е предизвикателството. Как да направим така, че тези хора да бъдат ангажирани целогодишно. И тогава ще решим един много голям проблем. Бих могъл да кажа, че е реално, защото искам така искрено да ви го кажа, че малинопроизводителите усещат подкрепата на общината във всяко едно отношение. Усещат подкрепата и това им дава един тласък да се развиват по-бързо и в по-правилната насока. Защото ако едно развитие бъде изкривено, последиците биха могли да бъдат пагубни за едно стопанство. И бих могъл да кажа така като молба или апел към моите колеги в общините, където има такова производство, да подпомагат тези производители. Дори и морално. Пак е нещо. Нека да отговоря така. По принцип не е добре да се самозадоволяваме, че сме успешни. Сигурно е имало и неща, които не сме свършили, не сме могли, пропуснали. Но като цяло аз мисля, че община Лозница е успешна за последните 4 години. Съдейки не само от това какво ние мислим, а какво говорят за нас хората.